Къде отидоха? Какво стана с тях? Моля те, тя е в голяма беда. Трябва да ми помогнеш. Намерих билета ти! Почакайте! Хей! Чакайте! Билетът ти е у мен! Мога ли да ви помогна с нещо? Търся едно момиче. Този пък. Че кой не търси? У мен е нейният билет. О, я виж ти. Виж ти. Това е истински, автентичен, нефалшифициран билет. По-добре го скри. На сигурно местенце, младежо. Аз пазя всичките си скъпи вещи ето тук. Стария номер 48. Опитът доказва, че това е най-доброто място. Не, че го използвам. Билети ли? Не. Аз се возя гратис. Да, скачам на старата бракма. Всеки път, щом ми скимне. Този влак е мой. О, да. Все едно, аз съм кралят на влака. Да, кралят на Пол Екс. Всъщност аз съм кралят на Северния полюс. Ама съм и аз. Съни, сядай, отдъхни. Хайде, искаш ли едно кафенце? Да, чудесно. Топла напитка, идеална за студената зимна нощ. На здраве. Ами дядо Коледа? Дядо Коледа? Не е ли той кралят на Северния полюс? За този ли говориш? Ти самият. Какво мислиш за големия дядка? Така и така го спомена. Ами, аз искам да вярвам. Но не ти се ще да те ментят. Не желаеш да те парзалят по на надолнището. Не щеш да те лагонтрят, да ти замазват очите, да те баламосват. Не си падаш по шменти капели, врели не кипели. Не вярваш, ако не видиш. Нали така? Ами влакът? Какво за него? Ние отиваме към Северния полюс. Нали? А дали? Нима искаш да кажеш, че това е просто сън? Ти го каза, хлапе, не аз. Да вървим, да потърсим момичето. Още нещо. Вярваш ли в духове? Интересно. Чакай! Чакай!
Трябва да се събудя. Да, трябва да се събудя. Събуди се, събуди се, събуди се! Събуди се! Събуждай се! Събуди се! Събуди се! Събуди се! Хлопе, я ставай! Събуди се, хлопе! Не пускат сомнамбули на Полярния експрес. Ще се наложи да се поразмърдаме. Хайде, хлопе, хопкай, тропкай на раменете ми. Дай ръка. Тази мома, дето я търсиш, доста е дръпнала напред. Ще трябва да пришпорим коня, за да стигнем по вкалото. По вкалото? Локомотивът. В саксия ли си, Расъл? Трябва да се придвижим до там, преди да влезем в тунела. Защо? Много питаш, дете. Защото между покрива на бракмата и тавана на тунела има само 3 сантиметра. Чаткаш ли? А сега започва спускане. Ще бъде интересно. Ела тук, хлапе, бързо! Хвани се за щеката ми. Има само един начин, хлапе. Щом кажа скачай! Ти скачаш!